продължава сутрин с BBT, уважаеми зрители. През следващите няколко минути ще си поговорим за влиянието на енергийните напитки върху човешкият организъм. Повод да направим тази тема е един случай, който за щастие е от Съединените щати. 6 смъртни случая се разследват от Американската агенция по храните и лекарства във връзка с употреба на енергийни напитки, които са довели до фаталният край. Има и случай с 14-годишно момиченце от Мериленд. Знаете, тази тема сме дискутирали и тук в България. Имаше преди около година случаи с деца, които бяха прекалили с употребата на енергийни напитки, които бяха довели до сериозни отклонения в тяхното състояние моментно. Все пак с повече подробности по какъв начин влияят енергийните напитки на организмът ни, кога трябва да ги избегнем и защо не е хубаво деца, които нямат навършени 18 години, не са непълнолетни, не бива да употребяват тези субстанции. Тук при нас на гости са професор Стефка Петрова от Центърът за опазване на общественото здраве. Добро утро! И диетолога доктор Ана Йорданова. Здравейте! Здравейте! Нека да поговорим така експертно в самото начало. Какво всъщност е влиянието на една енергийна напитка върху човешкият организъм? Професор. Енергийните напитки съдържат няколко съставки. Обикновено основната това е кофеина. Има и още често карнитин, креатин, глукоронолактон и женшен екстракт и така нататък. Зависи. Таурин, да, много често и то в значителни количества. Основно разчитат на стимулиращото действие на кофеина. Това са съставките, които трябва да ни събудят, да ни накарат... Да, това са биоактивни вещества, които стимулират централната нервна система. Кофеина се среща, знаете, в много любими наши напитки и ние редовно го консумираме чрез кафетата, чрез чая, чрез кока-колата, тъй като кофеина е биоактивна съставка на кафето, на чая, на коката и така нататък. Въпросът е всичко в количеството. По принцип в храненето не съществува принципа колкото повече, толкова по-добре. Тоест дозата прави храната, прави лекарството, прави отровата и в случая ние имаме прекаляване с тези напитки, по които са оценени от тази агенция за контрол на храните, лекарствата в Америка, от Европейския орган по безопасност на храните, като безопасни напитки, тъй като количествата на кофеина и на таурина сами по себе си са безопасни. Те не би трябвало да предизвикват вредни ефекти. Сега, тия деца, които се цитират и при които има такива фатални последици, са прекалявали с консумацията. Ние дори не знаем становището, дали действително енергийните напитки са довели, но това е повод да поговорим на тази тема. Да, така е. По принцип, ако човек следва указанията на производителя, не би трябвало да има странични ефекти. Но това е за възрастните. Децата Нека да оставим сега децата малко настрани. Бих искал доктор Йорданова да се включи тук също в разговора. А вие като диетолог, по какъв начин препоръчвате, когато става въпрос за енергийни напитки, консумацията на хора, които се допитват до вас за съвет? Значи, по принцип, енергийните напитки, както казахме, не са подходящи за деца до 18 годишна възраст. Също така, когато се консумира енергийна напитка, същественото е да не се съчетава с алкохол. Въпреки че това е най-честата комбинация в дискотеките в момента. Промоции в заведенията има. Абсолютно. Алкохол, дали ще е уиски или водка и еди колко са енергийни напитки. Това е много груба грешка. Защо? Нека да обясниш. Да, заради съставките, тъй като се съдържа освен кофеин и гуарана и в съчетание с алкохол се получава много лоша комбинация, особено която е дозозависима, разбира се. Т.е. зависимост от колкото е по-голяма дозата, те са малко сложни взаимоотношенията, но в зависимост от дозата се определя и съответно лошият ефект, тъй като съответно има загуба на натрий, вода, т.е. обезводняване има и тъй като кофеина също има диуретичен ефект. Още веднъж може да доведе, ако може да предозирам? доведе до хеморагичен отток в белия дроб, в мозъка, т.е. до смърт може да свърши фатално една такава консумация. И още повече съчетано също така с физическа дейност, т.е. както е в дискотеките обикновено, се получава още по-опасно комбинация. Да, малко се говори на тази тема. Ето какво се получава като информация. Професор Петрова, всеки трябва да знае своето здравословно състояние. За
за какви болести, ако имаме или по-специфично здравословно състояние, не се препоръчва употребата на енергийни напитки? Можем ли да кажем? Да, разбира се. На първо място това са сърдечно-съдови заболявания. Даже се цитира и за това момиченце, че то е имало сърдечно-съдови проблеми по принцип. Всяко сърдечно-съдово заболяване създава риск при определени натоварвания, особено за исхемия на мускула, т.е. недостатъчно кръвоснабдяване на сърдечния мускул. Кофеина, когато се приема в по-големи количества, може да доведе до нарушаване в ритъма на сърцето, тъй наречената аритмия, до ускорен пулс. И всичко това, съчетано с едно сърдечно-съдово заболяване, може да предизвиква особено при чувствителност към кофеина, такива хора има, много тежки състояния, включително, както така се подозира в някои случаи и фатален изход. Между другото, непрекъснато в нашата специална литература се цитират случаи, смъртни случаи на млади хора, които са пили в големи количества енергийни напитки при консумация с алкохол, съчетание или след консумация на алкохол и много тежко физическо натоварване. Разбира се, не е установена категорично връзка и не може да се твърди, че непременно се дължи на енергийната напитка. Но енергийните напитки наистина увеличават риска. Друго състояние това е диабет тип 2, който също може да бъдат неговите кризи, инсулиновата резистентност може да бъде увеличена чрез приема на тези напитки, въпреки че пък има един добър ефект. Счита се, че кофеина намалява риска от диабета като превенция, но след това вече ако го имаш и приемаш кофеин в големи количества, можеш да имаш усложнения. И основният риск е за хора, които по принцип са чувствителни към кофеина, от много малки количества могат да получат странични ефекти. Тоест, ако кафето не ти действа добре, то със сигурност енергийните напитки не са препоръчителни. Не се препоръчва при бременни жени, тъй като голямата консумация на кофеин може да предизвика задържане в растежа на плода, да се роди бебе с ниско тегло, което води рискове вече по-нататък за неговата заболеваемост, преживяемост и при жени, които кърмят. Защото кофеина преминава през кърмата, стига до бебето и може да предизвика възбудимост, нервност, безсъние при детенцето. Така че малките деца, бременните жени, лактиращите жени, да знаят за това нещо. Хора с определени заболявания, хора, които имат също чернодробно нарушение, цироза, тъй като кофеина има способността да се натрупва и неговият метаболизъм минава през черния дроб. Те също може да имат проблеми с свръхприем на енергийни напитки. И хора, които консумират алкохол, хора, които имат много силно физическо натоварване. Да, тук може би и спортистите не бива да прекаляват. Споменахте преди малко, че е важно също самото количество, което поемаме. Една разфасовка, със сигурност и самия производител си е направил сметка, всички тези съставки, които е включил, да не вредят. Но все пак, как може всеки от нас да си открие мярката? Значи със сигурност... Изброихме състоянията, които просто е недопустимо да употребяват, но за останалите. Професор Петрова е много права, като казва, че това е абсолютно индивидуално. Всяка една диета, всъщност, когато изготвяме, както и консумацията на кофеин, на кафе или на чай, в случая, както говорим и за енергийни напитки, трябва да е в зависимост от сензитивността на всеки отделен индивид. Тя е различна. Това най-често аз самата откривам като с един разговор с самия пациент. Тоест, какво е въздействието му от кофеин, колко е неговата доза, защото за различен човек е различно. За някой, примерно, един пръст е достатъчен, за да може да се получи този разбуждащ ефект. Пък за други, примерно 2-3 чаши, имам дори един пациент, който пие по 10 кафета на ден. Нали? Общо взето се чувства бодър и добре, така че зависи от неговата чувствителност към тези съставки. Също така от комбинацията, тъй като пък женшен, който също се съдържа в енергийната напитка, води до хипогликемия и отново не е подходящ при диабетни състояния. Добре,